Заради високите цени на горивата, подготовката на учебните заведения за предстоящия отоплителен сезон е започнала отрано. Всички училища, с малки изключения, са гарантирали отоплителния сезон през зимата. Като казвам малки изключения, има някои така трудности с набавянето на твърдо гориво, дърва за огрев, за малки училища, които са отопляли още по такъв начин. Но процеса върви към положителна развръзка, тъй като вече е намерен начин и тези училища към момента вече се запасяват с дърва за огрев за зимния период. За детските градини също е осигурено отоплението за зимните месеци. Което е добре, тъй като това би довело до доста така спънки през учебната година и се надявам, че тази година специално поради дървена ваканция няма ученици да учат в електронна среда. Почти във всички училища, в които са започнали ремонти, дейностите вече са приключили. Към момента вървят ремонти само в още две училища на територията на областта. Това са в средното училище в село Баните и средно училище Кирил Методий в Смолен. Но до 14 септември те ще приключат и учебната година ще започне нормално. Около 8700 са учениците в цялата област. Първокласниците са между 600 и 700, но точният им брой ще стане ясен в първия учебен ден.